Здравейте, на 13 май, понеделник, часът е 18, излъчваме Европейска Варна от студиото на телевизия Черно море. Знаете, че това предаване държи в фокуса работата на Общинския съвет, местната власт и администрация. Няколко часа след края на изборният ден, няма как обаче да не минем през тези информационни щрихи и да не сведем на вашето внимание информацията такава, каквато я имаме. Знаете, вчера до късно наш екип имаше студио в Двореца на културата и спорта в районната избирателна комисия. Късно-късно до 22 часа, тъй като вчерашния ден беше малко по-нетрадиционен за целият преход. Нетрадиционното му беше, че никой от политическите сили не дойде на пресконференция за среща с медиите. Днес също започвам директно по това каква е окончателната информация на районната избирателна комисия в Варна. Само за да ви кажа накратко, че гост е господин Борислав Гуцанов, лидер на БСП във Варна и вече избран на депутат след вчерашният ден. Трудно ми е да се усмихвам заради умората от изминалите часове. Предварително се извинявам, ако пропусна част от някой детайл или информация. Сега при 100% протоколи от секционните избирателни комисии. Варна, ГЕРБ 34,64%, Коалиция за България 22,96%. Атака 9,43%, ДПС 6,73%. Изненадата НФСБ 5,12% за Варна. Госпожа Кунева днес подаде оставка в качеството и на лидер на тази политическа партия. Движение България на гражданите 4,59%. Сега в брой гласове, тъй като това ще ви бъде по-ясно, ще кажа само ГЕРБ и БСП, а в края на разговора ще обобщя пълната информация и ще видите и част от пресконференцията на последната на Богоев, председател на районната избирателна комисия, където процентите с точност при 100% протоколи ще бъдат сведени на вашето внимание. ГЕРБ 73 163 гласа, БСП 48 496 гласа, Атака 19 909 гласа, ДПС 14 219 гласа, ВМРО 3302 гласа, България на гражданите във Варна 9700 гласа, Либерален алианс партията на господин Марешки 2292 гласа. Интересен е така и резултатът на Светлю Витков, глас народен 4385 гласа. Явно Варна и областта го подкрепят. Изключително колоритна фигура, макар и в политическа светлина. Сега минаваме към разговора с господин Гуцанов. Господин Гуцанов, здравейте и добре дошъл в студиото. Добър ден. Няма как да не, така, да не подмина този момент, тъй като днес и в сутрешния блок коментирахме и вчера многократно се включвах от районната избирателна комисия, акцентирах пред зрителите, че няма пресконференции. Защо нямаше изявления? Така? Нямаше как да бъдат направени изявления при положение, че около 23 часа нямаше информация за това как е приключил изборният ден, нито какви са разпределенията на мандатите, включително и сега все още те са неясно разпределени, така че беше невъзможно която и да е политическа партия да излезе пред варненци и да коментира какво се е случило в изборния ден, когато няма информация, с която тя да разполага. Това е причината, поради която никой от нас не дойде в Двореца на културата и спорта. Коалиция за България 48 496 гласа. Какъв е коментарът ви за резултата? 4 депутатски места? 4 или 5 депутатски места все още е под въпрос. Най-вероятно разпределението ще бъде 7 депутатски места за политическа партия ГЕРБ, 5 за Българска социалистическа партия, 2 за Атака и 1 за ДПС. Най-вероятно казвам, че това ще бъдат разпределенията. Такъв резултат БСП не е правило от 1994 година, когато за последно сме имали повече от 3 народни представители в парламента.
Покачването е с малко над 6000 гласа, конкретно за Варна град. Това са близо 25% повишаване на резултатът на БСП, което няма как да не е добър резултат. Като абсолютна стойност и цифри, респективно понижаването на резултата на ГЕРБ е около 40-44 хиляди гласа. Тоест, от тази гледна точка, да, това е добре. Но лично мене не ме удовлетворява, тъй като смятам и се надявах, че резултата ще бъде малко по-различен. И то имайки предвид, че Варна беше градът на протестите. До голяма степен от тук започна и свалянето на управлението на ГЕРБ в страната. Тук бяха най-масовите протести, митинги, демонстрации. Стигна се до пресрочната оставка на кмета на града. И на целият този фон и това, че ние бяхме в пресрочни парламентарни избори, така лично на мене ми се искаше да бъде по-различен резултат, но в крайна сметка фактите са такива, каквито са и те трябва да бъдат приети. Тоест, безспорно има едно сериозно покачване на БСП, 5 мандата е добро постижение, но заедно с това аз мисля, че и се надявах на една по-различна ситуация. Имате и 6000 гласа покачване от 2009 година, а тогава са 42275 гласа. Да, точно така. Точно така е. Сега, господин Гуцанов, след промените тук във Варна, след протестите, групата на БСП не взе участие в сесиите на местния парламент. Частично на комисии идват част от общинските съветници. Мислите ли, че неучастието ви на сесии повлия на този резултат? Ние няма как да участваме на тези сесии, защото считам, че политическата ситуация, която беше създадена в града, икономическата криза и политическата криза във Варна, можеха да бъдат решени чрез предсрочни парламентарни избори, предсрочни избори за кмет на града и предсрочни избори за общински съвет. И това беше позицията на БСП. Затова и подписахме декларации и призовахме целият общински съвет да се яви на предсрочни избори, защото това е единственият начин, по който можеше да се излезе от тази политическа криза, в която града безспорно беше и все още не съм сигурен, че напълно е излязъл. Силно се надявам, че този процес е приключил или поне е на приключване. И затова беше подобна позицията на БСП. Не може да обвиняваш, да искаш оставката на кмета, това, което аз направих като лидер и БСП като цяло. Не може Варна да е поискала оставката на кмета и да си е взела тази оставка, да се е стигнала до неговото отстраняване и цялата вина да е единствено и само върху господин Йорданов. Извинявайте, но има общински съвет, има мнозинство от политическа партия ГЕРБ и те носят наравно отговорността с господин Йорданов за това, което се случваше в града през последните 3 години, за да се докара Варна до това положение, до което е в момента. Но в крайна сметка имахме и ние избори, има един резултат. Ако това успокоява варненци и ако те считат, че това вече е една по-нормална ситуация, разбира се, че и БСП ще продължи своята работа в Общинският съвет. В крайна сметка трябва да има и опозиция в Общинският съвет. Ако разбира се, мнозинството остане такова в Общинският съвет, каквото беше до момента. Аз силно се надявам, че може да настъпят определени промени, тъй като предстоят и кметски избори. Един път и втори път предстои нов кабинет, който аз считам, че няма да бъде кабинет на политическа партия ГЕРБ, а ще бъде експертно правителство. Усещам, че сте така доста искрено настроен в днешния ден, затова директно два въпроса. Първият е, докато групата отсъстваше по време на сесии, знаете, Бозов беше избран, след това свален. Какво е отношението ви към работата на Бозов? Бихте ли го подкрепили като евентуален кандидат и вие лично ще участвате ли в кметската надпревара? Господин Бозов не може да бъде подкрепен от БСП. БСП ще издигне ли автентичен Няма партиен кандидат? Няма как да стане това нещо. Не може човек от екипа на господин Йорданов да бъде подкрепен от БСП. Няма как ние да сме искали оставката на кмета на града, след което да подкрепяме част от неговият екип. Това не може да се случи. И аз го казах няколко пъти и помолих да престанат спекулациите по този въпрос. Той е един добър специалист, безспорно.
доцент Бозов, доказал се, но това не значи, че може да бъде кмет на града и още по-малко подкрепен от БСП. Разбрах. Така че това е затворена страница. Не го коментираме. Аз считам, че следващият кмет на Варна трябва да бъде консенсусна личност, която да може да обединява около себе си и да привлича достатъчно ясно всички политически формации, за да може наистина Варна да излезе от тази криза, в която все още се намира града. Заедно с това нещо да има добър административен и икономически опит, тъй като на града са необходими максимално бързо в сила да влязат нови икономически проекти. И те са ясни, кои трябва да бъдат. И аз ще говоря за това какво е необходимо в парламента да се направи от гледна точка на депутатите. И за това ще говорим, да. Но и те трябва да работят с следващия кмет, независимо кой е този кмет. И аз затова мисля, че такава личност трябва да се търси за кмет на Варна. Такава консенсусна, обединяваща личност над партийна. Това е моята формула, която предлагам за града. Коя е вашата идея за такава личност? Все пак след две седмици... Аз ще кажа моята идея, идеята на БСП, но няма да го направя в студиото по този начин. Мисля, че има една етика, която трябва да се спазва във всяко едно отношение. Едва тогава ще го обявя пред медиите, за да може това, разбира се, да стане достояние до всички варненци. Но това, което аз ще предложа като формула, и силно се надявам, че то ще бъде прието от нашите съграждани, и именно подобен човек да бъде следващият кмет на Варна. Вие имате наистина сериозен политически опит. Очаквате ли наистина да има кметска кандидатура, която да обедини широк кръг политически спектър, при положение, че парламента се очертава антагонистичен — ГЕРБ и БСП, Атака и ДПС? Аз първо винаги съм се стремял да има вечни приоритети на този град. И знаете, че не един и два пъти съм се стремял да има подобни събирания на политическите партии. Защото няма ли града своите вечни приоритети, той постоянно ще се лута по този начин, по който се лута през последните години. И тези вечни приоритети трябва да бъдат спазвани от всички политически партии, независимо кой е на власт. А не да казваме, ще има ли пристанище, няма ли да има пристанище. Ще има ли втори мост, няма ли да има втори мост. Ще се изгражда ли икономическа зона на града от далечния изток или няма да се изгражда. Ще има ли околовръстен път? Няма ли да има? Ма стига с тези глупости. И аз затова мисля, че първо депутатският корпус от тези 15 народни представителя трябва наистина да бъдат лоби в следващият парламент, в следващото народно събрание. Най-накрая след 23 години да е ясно, че 15 човека работят за този град, а не всеки да работи за партийната си централа. Няма такова нещо. 2 месеца има предизборна кампания. Тогава по този начин се поставят платформите. Но след това, ако ние не можем да се обединим като варненци, за какво тези хора ни изпращат в парламента? Това е моето виждане по този въпрос. И те трябва да работят и с кмета на града, независимо кой е той. Независимо дали е подкрепен от БСП, дали е от ГЕРБ, дали е от някой друга политическа формация. На мен естествено, че ми се иска да бъде представител на лявото пространство, тъй като смятам, че наистина в момента и държавата, и града се нуждаят от по-меко управление. Един път, по-открито управление и по-социално управление. Хората нямат реална възможност да живеят нормално, да живеят достойно. И затова сега е необходимо такова ляво управление. Това е времето. И това е философията и това е реалността. Дали му се иска на някой десен представител или не, има си една спирала на живота, която ние не можем да я пренебрегнем. И аз смятам, че нормалното за развитието и на държавата, и на града в момента е ляво управление. Не случайно и Европа отива към ляво управление. Това е нормален философски път на развитие. И аз затова смятам, че и се надявам, че варненци действително ще припознаят на такава кандидатура за кмет, за която преди малко говорих, под такава рамка да се припознае следващият градоначалник. Не желаете да коментирате повече конкретика, защото вижте и то конкретиката тук нататък и да кажа, ето това е името, което аз считам, че е подходящо. Аз мисля, че това трябва да се обсъди първо в друг формат, наистина с хора специалисти, с хора, които имат своята тежест в града, и едва тогава това нещо да бъде предложено като кандидатура и като виждане, като начин на управление, като име. Господин Гуцанов, вие като личност сте изключително стройна фигура на опозицията и на говоренето в местния парламент.
Ако така се припознаете като депутат и сте мотивиран да работите в Народното събрание, кой ще осигури това опозиционно говорене? Може да не е опозиционно. Може да не е опозиционно. Аз не изключвам да стане промяна в мнозинството на Общинския съвет. И пак казвам, силно се надявам на тази промяна, тъй като това мнозинство на Общинският съвет показа, че е изчерпано. Най-добрият вариант, считам и продължавам да твърдя, че са предсрочни избори и за Общински съвет, не само за кмет на града. Но ако не се стигне, мисля, че поне компромисният вариант е промяна на мнозинството, за да може наистина града да тръгне в друга посока. Но нека това да го говорим и след съставянето на кабинета, и след избирането на кмет, тъй като всички тези елементи са взаимно свързани, ако искаме града наистина да се развива и да се върне там, където беше преди 3 години, 3 години и половина. За жалост, ние трябва да се върнем и тогава да тръгнем напред, защото това е загубено време. Искам с няколко изречения да очертаете вашата визия за пристанище Варна, тъй като малко не повърхностно, но по-скоро имаше штрихи около работата на пристанището в предизборната кампания. Вие отдавна така имате различни идеи. С няколко изречения, като вече депутат, какво трябва да се направи за пристанище Варна? Това, което би обнадеждило хората в момента. Първо аз смятам, че ако правителството бъде доминирано от БСП, което аз силно се надявам, че ще стане след няколко седмици. Един от първите проекти, може би първият проект, който ще тръгне в България, това е изграждането на пристанището. Един проект, за който знаете, че аз работя вече не знам колко години. Още бях млад избран председател на Общинския съвет. Изграждането на дълбоководния терминал. И аз се радвам, че този междинен кабинет осъзна и гласува вече начало на първите стъпки, какви трябва да бъдат направени, междуведомствени писма и прехвърлена собственост между Министерството на отбраната и Министерството на транспорта, за да бъде изграден дълбоководният терминал преди Аспаруховият мост. На второ място, изграждането на новият контейнерен терминал под Максуда. Тези пари, които бяха отпуснати от японското правителство, има ратифициран договор между България и Япония, между двата парламента, за да бъдат отпуснати тези 160 милиона евро за първата стена от 500 метра, които трябва да бъдат изградени под Максуда, контейнерният терминал. С изграждането на тези два терминала, дълбоководният и контейнерният, вече може да пристъпи преминаването на пристанище Варна-Исток, старото пристанище, до Морска гара, като част от града. И цялата тази територия, на първо време първите 170 декара, а в последствие и цялата територия, да преминат към града. И на това място да бъде изградено на първо място аквариум. На първо място аквариум. И аз от една страна се радвам на кмета на Бургас, че открадна тази идея от нас. От друга страна им завиждам на бургази, така в добрия смисъл на думата, че може би първо ще започне да го изгражда това нещо. Но не можем да ни изградим подобен аквариум, какъвто е в Лисабон, какъвто е в Генуа. Няма как, защото изграждайки такъв аквариум, изграждайки нови заведения, една хотелска част, много малка, за да има въздух и разходка за варненци, това е най-важното, нова концертна зала на града. По този начин ти привличаш друг тип туристи, защото на място на тези корабни места изграждаш яхтен терминал, пасажерски терминал. И тази инфраструктура, цялата, която обясних, и тя става вече част от морската градина, и ти привличаш нови инвестиции. Веднъж парите, с които изграждаш дълбоководния терминал, втори път, парите, с които изграждаш новият контейнерен терминал и втори път, трети път, цялата тази нова територия, ти имаш нови работни места, нови инвестиции, нови пари, които влизат в града, нови средства за варнаските семейства и на следващото място друг тип туристи, отново пари, които влизат във Варна. Това е единственият възможен проект за града, който може да ни измъкне от безумната криза, в която сме изпаднали. Няма друго нещо, което може да изкара града, което да открие толкова бързо работните места и да вкара такива средства и във Варна,
и в държавата ни? В началото на разговора вие казахте, че е нужно обединение. За да се случат проекти от такъв мащаб, е необходимо обединение в Народното събрание, при условие, че депутатите от ГЕРБ са и общински съветници в местния парламент. Вие там имате полемика най-малко на чисто политическо ниво, в частност и на експертно. Ще успеете ли да създадете варненско лоби в Народното събрание и да загърбите? Това е основната ми задача. И аз смятам, че ако това успеем да го направим, то ние сме направили огромна крачка напред. На следващо място, относно конкретният проект, той вече е приет в общият устройствен план на града. Има ратификация между двете държави и отпуснати средства. Ако, не дай си Боже, те не са изхарчени от предното правителство, неправомерно, то средства би трябвало да седят по сметка на държавата. И проектът може да започне своята реализация веднага, което значи веднага и работни места. И аз не считам, че има разумен народен представител, общински съветник или който и да е варненец, турист във Варна, човек, който обича града, да не иска този проект да стане. Няма такъв човек, аз съм убеден. Колкото и да е недобронамерен. Знаете ли, аз четах част от програмите на политическите партии, да не кажа на всички, имаше моменти, в които не можех да разбера дали това не са мои изречения. И аз ли съм ги писал или някой друг представител на политическа партия ги е писал, когато ставаше въпрос за пристанището, което е много добре. Не страдам от подобни скрупули. Кой как практически съществава идеите си. Подобни скрупули. Важното е, че те вече са го припознали този проект. Важното е, че този междинен служебен кабинет започна работа по дълбоководния терминал. 4 години ГЕРБ го спираше, правителство номер 1 на ГЕРБ, но правителство номер 2, резервният им кабинет, осъзна и го пусна в действие. Тоест, това е наистина нещо добро, че се е променило начинът на мислене. Аз съм оптимист за този проект и то поради една много проста причина. Той е безалтернативен. И той дава животът на Варна за следващите 100 години. Той не е проект за 5 години, не е за една година, не е за един мандат. Има друго измерение и няма кой да го спре. Времето ни е изключително много напредна, за да не отекчаваме хората с много детайли, да ви върна така на основната тематика. Може би аз съм облъчена и като репортер идват след 2 седмици местните избори, няма как. Пък и това вълнува хората. Конкретните въпроси са, вие казахте, че Бозов няма да бъде подкрепен от левите в града. Също коментирахте, че няма как да подкрепите фигура от екипа на господин Йорданов, но да не забравяме, че пък господин Караденчев е страхотен експерт и специалист. Няма нищо лошо подобни експерти и специалисти да останат в следващото управление на Варна. Никой не е спечелил чистки от метли. Никой. Това направиха ГЕРБ и видяхте какво се случи в управлението. Подобен начин и подобен подход имаха и десните. Виждате, че те вече дори не са в парламента. За добро ли, за лошо? Аз смятам, че те имаха своето място. И подобна дясна партия само може да даде друг нюанс в Народното събрание. Но суверена това е решил. Те също подходиха така преди години. Помните с каква метла? И краят е този. Аз не считам, че специалисти и хора, които са се доказали, това, че не принадлежат към една политическа партия или не са били назначени от даден ръководител на тази политическа партия, трябва да бъдат махани. Не, това е груба грешка. Напротив, не случайно моето виждане за кмет е такова, отдалечено от политическите партии и консенсусно като фигура човек. Не случайно моето виждане за следващият кабинет на държавата е също експертно начало. Независимо кой от коя политическа партия, но с широка подкрепа и на политическите партии, които са вътре в парламента, и тези, които са извън, малко не им достигна да прескочат границата. Изключвам, разбира се, хора около партия ГЕРБ. Въпреки че, ако има такива специалисти, защо не да се помисля и такъв вариант? Гледаме напред. Така, ще си позволя да бъда директна в края на нашия разговор. Категорично, вие ще се кандидатирате ли за кмет? Аз мисля, че ясно очертах какъв трябва да бъде кандидатът за кмет и няма как по-ясно да кажа какво е моето виждане по този въпрос. Добре, благодаря ви. Мисля, че много важно е сега наистина да бъде направен този кабинет на България.
независимо дали има политически партии, които взаимно се изключват. Това е много важен момент, за да се потуши цялото това напрежение. Смятам, че ГЕРБ трябва да се получат до служеното и да бъдат в пълна изолация. А наистина всички други политически партии да покажат едно друго виждане, друг начин на мислене и друго управление на държавата и оттам респективно и на градовете. Варна попада по този знаменател с най-голяма сила, тъй като му предстоят избори. Добре, пожелаваме ви успех най-вече в създаването на Варненско лоби в 42-то Народно събрание. Дано да не пренесем тук нашите местните антагонистични позиции в полето на парламента. Пожелавам ви наистина успешна и ползотворна работа. Благодаря. Прекъсвам за 2 минути пауза. Остават няколко минути до финала на предаването. Аз ще обобщя резултатите, окончателните резултати от районната избирателна комисия. Ще пуснем и кратък видеоматериал в рамките на 4 минути, конкретно в бюлетината, кой с колко процента е при 100% протоколи от секционната избирателна комисия. Първо ще ви ги кажа в гласове, защото така се придобива една по-ясна представа какво точно означават тези проценти за хората, които не са математици и не се вълнуват от политическата математика. При 100% обработени протоколи, бройки гласове, ГЕРБ 73 163 гласа, БСП 48 496 гласа, Атака 19 909 гласа, ДПС 14 219 гласа. Либерален алианс 2292 гласа. България на гражданите 9700 гласа. ВМРО 3302 гласа. Глас народен или Светлю Витков 4385 гласа. Недействителни бюлетини 4805, гласували 215988, действителни бюлетини 211183. Извинявам се за лапсусите, които правя, но наистина вече умората си казва своето, имайки предвид изборния ден. Хайде сега, господин Богоев, за 4 минути конкретно по бюлетината. Той казва номерата на политическите партии в бюлетината и в точни и ясни проценти. Айде, почваме от едно, както е по бюлетина, защото така е най-лесно. Имената искате ли на партиите? Да. Първо, нова алтернатива. 0,41%. Втора, демократическа партия, 0,11%. Номер 4, Национален фронт за спасение на България. 3 няма в листата. 5,12%. Коалиция за България 22,96%. И 96. 6-ти коалиция Център, Свобода и достоинство 0,75%. 8-ми Национал-демократическа партия, Демократична партия 0,14%. Гражданска листа Модерна България 0,44%. 10-ти съюз, коалиция и съюз на демократичните сили. СДС, Обединени земеделци, Георгиев ден, РДП, БСДП. 1,20%. 11-ти либерален алианс. 1,09%. 14-ти номер е Атака. 9,43%. 15-ти е политическа партия ГЕРБ. 34.64. 17 ред законност и справедливост. 1,25%. 18 ВМРО. Българско национално движение. 1,56%. 19 демократична гражданска инициатива. 0,52%. 20 християн демократическа партия на България. 0,12%. 22 средна европейска класа 0,09. Национално патриотично обединение 23 е 0,23%. 25 политическа партия Лидер 0,66%. Политическа партия Зелените 0,88%. Демократи за силна България и Български демократически форум 2,96%.
29 е другата България. 0,08. 30 е българската левица. 0,15. Кауза България 32 и е 0,07. Политическа партия Движение България на гражданите 33. 4,59. 34 политическа партия ДАНО. Демократична алтернатива за национално обединение 0,04. 35 е българска пролет. 0,12. Горда България 36 е 0,33. 37 е политическа партия Глас народен. 2,08. Политическа партия БЗНС 0,18. 40 е ДПС 6,73. Национално движение единство 0,06. Партия на българските жени 0,19. Единна народна партия 0,17. Съюз на комунистите в България 0,18. И инициативния комитет за издигане на кандидатурата на Иван Славков 0,47. В оставащите минути до края, съвсем накратко, по наши изчисления екипа на телевизия Черно море, като разбием процентите, се очаква Варна ГЕРБ 7 депутати, БСП 5, Атака 2, ДПС 1. Също с едно изречение, искам да направим кратко сравнение 2009-2013, това за хората, които са, така днес правят една равносметка за отминалите 5-6 години. Гласувалите през 2009-та Варна 2670-951 души. Вчера 215 988, недействителни бюлетини. През 2009 5818, вчера 4805, Коалиция за България гласове. 2009 42275 гласа, вчера 48496 гласа. ГЕРБ през 2009 118111 гласа. 12 май 2013, 73163 гласа. Атака 2009. Разлика има и тук. 2009 34524 гласа, 2013 19909 гласа. ДПС 23835 гласа, 2009, 2013 14219 гласа. През 2009 сме излъчили 13 депутати, а сега са 15 местата. Тогава пропорционалният вот 2009 22300 гласа са били необходими за пропорционален вот, а 2013 14300 гласа средно. 2009 са участвали 17 партии, 16 мажоритарни кандидати, а 2013 34 партии коалиции, един независим. В общи линии това е над 454 кандидат-депутати се явиха, а през 2009 се са явили общо 256 депутати, за хората, за които тези цифри говорят много. В крайна сметка политиката е и математика. С това се разделяме до следващият понеделник. Влизаме в нормален график, започваме да отразяваме работата на постоянните и временни комисии, предстоящата сесия, тук до 1-2 седмици, до изборите, след това отново ще влезем в някакъв по-специфичен режим. Няма как, затова сме във Варна. Довиждане и до скоро!